Предстоят ни празници, естествено всички се даваме въпроса какво ще бъде времето на тези празнични дни, които започнаха вече. Точно така, ще вали ли или ще се повишават температурите? Това очакваме сега да разберем от нашия синоптик Петър Янков. Здравейте, господин Янков. Ще ни зарадвате ли, че предстои хубаво време или точно обратното? Ами, зависи от настроението, зависи от това как се погледне на валежите. Може да ни върви и по вода. Но като цяло ни очаква динамично време. Днес повече валежи ще има в югозападните райони. До 20-30 литра на квадратен метър в района на Сандански, Благоевград. Утре повече валежи ще има и в крайните южни райони. Ето на картите показвам валежите, които се очакват по време на празничните дни. Повече валежи се очакват до включително до 4 май, с сумарно валежни количества до 30-50 литра на квадратен метър, главно в западните и южните части от страната. Има и грамотевици. Това означава ли, че на Велика събота, когато всички ще отидем да обикаляме църквата, ще ни трябва и чадър? Петък и събота ще бъдат дъждовни. В събота постепенно валежите спират. Следобед ще привалява главно в южните райони, а през нощта окончателно ще спират и облачността ще се разкъсва. Температурите през нощта ще се движат между 9 и 8 градуса в късните нощни часове и сутринта до 6-7 градуса в неделя. Така че на 5 се очаква много слънчеви часове с повишение на температурите. Ако на 3 и 4 температурите се движат между максималните температури между 15 и 19-20 градуса, в неделя ще се повишат, ще бъдат между 20 и 24 градуса, включително и в понеделник, когато се очаква по-интензивна грамотевична дейност и валежи главно в западните райони. Но в неделя ще бъде слънчево и приятно времето с затопляне. Господин Янков, знаем, че голяма част от българите ще отидат и да празнуват в Гърция Великден. Там какво ще бъде времето? Ами, 3-4 се очакват интензивни валежи. Така че нашите сънародници, които ще бъдат в Гърция, специално по Беломорието, ще имат валежи през целия ден с грамотевична дейност в Северна Гърция, така че времето ще бъде общо взето на фона на чести валежи. В неделя ще има слънчеви часове, включително както в нашата страна, така и в Гърция. Няма да се различаваме много, значи. В понеделник, последния ден от почивните дни, на Гиргьов ден ще има привалявания в следобедните часове и интензивна грамотевична дейност в югозападна България. Така че нашите сънародници ще се прибират на фона на краткотрайни валежи, придружени от грамотевици, но затова ги предупреждаваме да бъдат внимателни. Да, пътните настилки ще бъдат важни, ще има по-бавно придвижване на автомобилите вследствие на важните пътни настилки и валежите. Но в никакъв случай да не оставят своето прибиране за 7 следващия ден. Точно. Тъй като от 7 започва един много продължителен дъждовен период с интензивни валежи, както в Гърция, така и у нас в Южна България. Така че от 7 не очаква много валежи и грамотевици в южните части от нашата страна. А тези грамотевици могат ли да донесат и градушки, облаците по-точно, защото много от земеделските производители в момента са настръхнали. Миналата седмица имаше едни градушки, дали сега няма отново да последват градушки? Знаете, реколтата тепърва започва вече. Тези явления се точно се определят 1-2 часа най-рано със специални радиолокационни средства от Агенция борба с градушките, но
като цяло до 5-ти грамотевичната дейност, която ще бъде съсредоточена в западна и югозападна България, ще бъде по-слаба. Няма условия за някакви силни градушки. По-силни грамотевични бури, въпреки слабите валежи, които се очакват, ще бъдат на 6-ти в югозападна България. Така че тогава може да има условия в Благоевград, на юг от Благоевград, Сандански, също така и Кюстендил, за силни грамотевични бури, придружени от такива градови явления. Господин Янков, казахте, от 7 май ни очакват интензивни валежи. До кога ще продължат тези валежи? Колко дълго идват ще бъде? Да, идват баловете и всички се притесняват и за това. Някъде до 10-11 май в дългосрочен план се очакват тези валежи и този дъждовен период, след което следва един по-продължителен от 12 май до 18 приблизително по-сух период с повишение на температурите. Сега ще има около 13-16 привалявания в планинските райони, но те ще бъдат слаби. Като цяло се повишават температурите, въздушните маси над Балканите се стабилизират и някъде 16-17 май, ако се оправдаят и прогнозите, ще имаме летни температури от порядъка на 27 до 32-33 градуса в нашите територии. Лятото ще напомня за себе си, че идва съвсем скоро. Да, но все пак държа да се застраховам. Май месец е един от най-динамичните месеци, най-дъждовния. Така че краткосрочните прогнози трябва да се следят и те имат по-голяма сбъдваемост. Също така препоръчвам и на нашите сънародници, които им предстои пътуване. Нашите телефонни линии на дежурните синоптици ще бъдат отворени непрекъснато. Непрекъснато, не се начисляват някакви такси и при затруднения могат да се обаждат за съдействие и за прогнози за съответното време и място, където се намират. Разбрахме, ако можем да обобщим, ще имаме едно хубаво настроение, но малко по-лошо време и чадър ще бъде най-добрият ни приятел през следващите няколко дни. Много ви благодарим, господин Янков, и ни весели празници ви пожелаваме.